отначало прощаваш на човека, който те наранява. Казваш му: не прави така. Причиняваш ми болка, нараняваш ме, разбиваш сърцето ми. Той кима в отговор и обещава, че ще запомни това. Не след дълго обаче с ужас установяваш, че нещата отново се повтарят. Вече нищо не казваш. Иска ти се да се махнеш и да го напуснеш, но прекалено много го обичаш, за да направиш това. И въпреки болката, отново му прощаваш. Дори си измисляш някакви нелепи, но удобни оправдания от рода на: да, обиждаме, но прави го случайно. Или пък: да, нараняваме, но не го мисли, не влага чувства. Не след дълго установяваш, че този човек много добре осъзнава колко много те наранява, но въпреки това забива нож в сърцето ти. И вече ти е все едно. От обидите, от болката. Равнодушно наблюдаваш как той със собствените си ръце разбива и последното парченце от надеждите ти. Край. Пустота. Там, където преди е имало огромно море от любов и чувства, вече няма нищо. И знаете ли, любовта не си отива изведнъж. Тя си отива бавно. Капка по капка.